Към друго интересно нещо в българския футбол. Конфликта между Степан Хиндлиян и Тити Папазов. Степан Хиндлиян казва следното: не съм поемал ангажимент да пазя тайните на Константин Папазов, а привържениците на Левски гласувахме доверие на Наско Сираков, когато поиска да управлява клуба, а не на Папазов. Това заяви в интервю за БНР Хиндлиян, който е председател на НПК на Левски. А какво визира той под тайните на Тити Папазов? Това, че Тити Папазов, както може би повечето от вас знаят, взе заем от Стоине Манолов, за да покрие определени пера от бюджета на Левски за изминалия месец като заплати. Това не се знаеше, широката общественост не го знаеше. Знаеше го Хиндлиян, който го изкара на преден план в медиите. Той казва, 35% от акциите не биват да бъдат в Константин Папазов. Гласувахме доверие на Сираков, когато той се заяви като човек, който ще спасява футболен клуб Левски. Не казахме на Сираков, на теб вярваме на 51%, а на Папазов вярваме на 35%. Не съм поемал ангажимент пред Папазов да пазя неговите тайни. Парите за заплатите на футболистите на Левски са минали през фирмата на Папазов Мишмаш ЕОД. В същото време бях наясно, че тези пари не са негови и са дошли от някъде. Затова и зададох въпрос, защо това нещо се пази в тайна. Когато Левски съобщиха, че парите са върнати, се чух с Тити. Той ми каза, че парите са от Стоине Манолов. Не очаквах подобен отговор и не е важно от кого са парите, а начинът, по който се случва, казва председателят на НПК на Левски.